Ето какво правят двама млади родители, когато са оставили детето при баба му. Помислих, че ще ме води на среща, а той ме докара на автомивка. Но все пак след толкова много пътувания цяло лято и предстоящи такива е крайно време да си измием колата и да се погрижим за блясъка й. Колата вече е напълно измита и изчистена и е време да изпробваме така нашумелите продукти на Badass Labs. Пристигнаха в удобна кутийка, която съдържа две микрофибърни кърпи, едната от които е за нанасене на NanoShield спрея, а другата е за полиране. За хора като мен, които нищо не разбират, идват с опътване. А ето го и известния NanoShield спрей с графен, керамика и силикон за защита на боята. Керамичният слой се слива перфектно с боята и създава гладка и лъскава повърхност, а графеновият слой създава защита от финни дръскотини. Нанася се сравнително лесно и издържа до 4-5 измивания на автомобила. Верен спътник на всяка жена, която дере колата на мъжа си. Ето как се справи спрея с тази дръскотина. Погледнете, почти не се забелязва. Ето го и крайния резултат. Погледнете какъв блясък. Ако и вие искате такъв блясък, посетете сайта на Badass Labs, изписан на екраните ви.